Вие ще се обърнете ли към образованието, ако станете кмет? Това да ли Със сигурност един от основните приоритети е образованието, но пак опираме до битовите условия, в които учат хората. Ами тези училища, голяма част от тях са били ремонтирани през последните 16 години. Само че ремонтът отново е бил некачествен, отново не е ясно дали парите са вложени коректно или част от тях са се отклонили, защото се оказва, че мине малко време и отново покрива тече, отново площадката, спортната настилката и се разрушава. Това са проблемите. Пари се инвестират, но непрозрачно, хранят се едни и същи обръчи с фирми през годините, за които често надничат зад различни фирми едни и същи собственици. Усвояват едни средства, общината не се грижи да упражнява контрол дали гаранционните срокове се спазват. По-скоро се ползва практиката ремонт на ремонта. Когато ремонтираш нещо и то се развали, пак плащаме, пак се ремонтира, то пак се харчат пари за ремонта и диря няма. Димитър Найденов, независим кандидат за кмет на Бургас. Гласувай с номер 73. Силата да сме заедно за Бургас. Купуването и продаването на гласове е престъпление.